2013 година. Една малка крачка за Хайнекен и голям скок за българската космонавтика. Миналата есен имахме възможността да сбъднем мечтата на 3 българи и да ги изпратим на тренинг в базата на НАСА в Хюстън. Но за да заминат, те трябваше да докажат, че са достойни. Изненадахме се, когато осъзнахме, че космосът е само на 80 км от Земята. Една от големите мечти на човека, откакто е вдигнал очи нагоре, е по-близо от Пловдив. Затова предизвикахме участниците да изминат тези 80 км нагоре и да достигнат до космоса. Сами. Как? с 80 km to Space. Приложението, което ти позволява да измериш и запазиш всяка височина, която изминаваш вертикално. За да разкажем на хората и да ги привлечем, им показахме как дизела използва приложението и изминава 1 км над Земята в рамките на 2 часа, обикаляйки най-високите сгради на София. Използвахме нов канал. Стопаджи по основните пътища вдъхновиха хората да се замислят колко близо е космосът, чрез популяризиране на хаштага на кампанията 80 km to Space и раздаване на материали за приложението. На 80kilometerstospace.com потребителите можеха да открият снимките на всички активни участници и да се вдъхновят за действие. Така разбрахме колко много хора са готови да преодолеят тези 80 км до космоса. За да заминат в НАСА, потребителите се бориха повече от 2 месеца и изминаха 490 км над морското равнище. Оказа се, че 2025 души мечтаят да станат астронавти и изтеглиха приложението. 1446 се регистрираха за надпреварата, а победителят измина 89 км. Хайнекен спечели 26 819 нови фейсбук фена. Кампанията достигна до 1 милион 950 514 човека. Над 69 пиар публикации донесоха покритие от 124 800 лева.